Здравейте хора от YouTube, аз съм Каворх и сега ще направим втора част на аниматора, тази програма за анимиране. И да започваме. Първо да направим това на 1000, това на 800. В смисъл, за да между другото с Options се големява размера на екрана, с който, на който ще правите анимацията. Аз мисля този път да го направя двама човека. Така, мисля да ги направя да се прескачат, да правят задни салта, нещо такова, да танцуват. И добре, да започваме с анимацията. Първи. Готово. Така. Съжалявам, че не говоря, но съм малко съсредоточен. Ето по този начин може да си направите нещо като задно салто. Не знам, вие си решавате какво да направите. Наистина предпоръчвам ви тази програма, защото е много забавна. Много приятна, бих казал. Този може да го направим малко по-бързо, че така. Така, този малко ще обръдне така. Този така. Така. Този така. Ето така. Не, ще го направя малко по-забавено. В смисъл, аз не мога да го направя точно да е смисъл като филм, но се опитвам да нещо да направя, не знам. Нещо като скок. Не знам, после ще видя как се е получило. Аз тук нещо майче обърках. Да, всичко е наред. Така. Не си мислете, че за първи път го правя. Наистина много пъти съм се упражнявал и все още не съм го освоил точно, но горе-долу мисля, че се справям, не знам. Ето така. И хора, почти е готова нашата анимация. Може да ми пишете в коментарите какви анимации да правя. И аз ще ги правя, ако е възможно. Може да се опитам да ги правя. Добре, мисля, че
готово. Така и сега ще направя нещо специално за YouTube. Това. Така. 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 И сега противоположно. Също не знам дали е точно противоположно. Да, противоположно. Нещо като махане ще съобразя тук. Добре. Имаше тази програма и за телефон, но не точно с същото име. Се казваше Animated Me. Много яка и тя. Така, да кажем, че сме готови. И да видим как се получи. Хоп, скок. Части. И това е от мен. Сега сейвам. Animation. И 6. Така. Това ще бъде от мен. Дано ви е харесало. Както казвам, много искам да ми пишете. Ще има още поредици на този аниматор, тази програма. И искам да ми пишете какви анимации искате да ви направя. И ако е възможно да ги направя, ще се опитам. Даже много искам да ги направя. И абонирайте се за мен, харесайте клипа, ако искате да е. И това ще бъде от мен. Чао, YouTube!